Готови ли сме? Готови сме. Добър ден на всички отново. Днешното заседание е на Постоянна комисия наука и образование от една точка. Качен беше на сайта. Като точката е разглеждане на предложение от кмета на община Варна с регистрационен номер РД 20022773 25 ноември 2020 година относно внедряване на модел 1:1 в 9 общински училища в град Варна и осигуряване на средства за електронни устройства Chromebook. Само че извинявайте, преди да продължим, трябваше да проверя присъстващите и да ви отбележа в списъка. Извинявайте, че започнах хронологията малко по средата. Айше Кадир? Тук. Благодаря ви. Професор Клисарова? Тук. Благодаря. Господин Апостолов? Тук. Благодаря ви. Господин Пейчев? Тук. Благодаря. Господин Чутурков? Тук. Да. Господин Костадинов? Да. Здравейте. Госпожа Колева? Няма я в системата. Добре. Господин Капитанов? Тук съм, да. Да, здравейте. И господин Петко Петков? Да, тук съм. Здравейте. Значи комисията е в 10-членен състав, само госпожа Людмила Колева не е потвърдила присъствието си. Имаме кворум, затова откривам официално заседанието. Изчетете малко авансово първата точка и втора точка е разни. Някой има ли предложения по така изчетения дневен ред? Добре, няма. Предлагам да гласуваме. Който е за, моля да гласува. Госпожа Айше Кадир? Професор Клисарова? За. Господин Апостолов? За. Господин Пейчев? За. Господин Чутурков? За. Господин Костадинов? За. Госпожа Колева е ням. Господин Капитанов? За. Благодаря. И господин Петков? За. По първа точка от дневния ред давам думата на госпожа Ани Николова от дирекция наука и образование да представи предложението на кмета. Госпожо Николова, заповядайте. Благодаря. Замествам госпожа Христова днес. Този проект 1:1, предполагам сте прочели вече материала, е една новост в системата на средното образование. Въведен е в няколко града в страната и се различава от действащото в момента електронно обучение по своята същност, тъй като модела дава възможност за по-голяма креативност сред учениците и създава които всъщност използват дигиталните си умения за създаването на нови образователни продукти, които са обърнати към съответните учебни предмети. Тъй като се появява необходимост от постоянен контакт с учителя и ученика, е необходимо да се закупят специални електронни устройства, Chromebook, които отговарят на определени параметри и които имат доста голяма трайност на батерията при зареждане. Работи се в облачна среда. И учениците, тъй като в няколко града вече са направени изследванията, е установено, че
тези паралелки, които се обучават по този модел, са увеличили успеваемостта на учениците и тяхната креативност, а така също и се осъществило по-добро взаимодействие между учителя и ученика. Т.е. учителя не предава само по предмета, съгласно учебния материал и учебника, той стимулира учениците за създаване на продукти, на презентации по съответния предмет, стимулира работата в колектив и по този начин се появява и самия интерес, по-голяма заинтересованост на учениците се появява към съответния предмет, както и към колективната работа. И както казах, една част от средствата ще бъдат за тези електронни устройства и за обучението на учителите ще бъдат от Община Варна, а друга част ще бъдат от делегираните бюджети на училищата. Направихме едно проучване сред варненските училища и всъщност проекта ще обхваща 10 паралелки, 268 ученици и 80 учители от 9 училища. В предложението са изброени. Това са Панайот Волов, Йордан Йовков, Славейков, Захари Стоянов, Найден Геров, Йоан Екзър, Математическа гимназия Петър Берон, първа, четвърта гимназия. Колективите са запознати с тази специфична работа. Директорите имат готовност да приложат този проект в началото на втори учебен срок. В момента тече обучението на учителите. Обучението ще бъде реализирано със средства от Общинската програма за квалификация. И всъщност това предложение касае единствено прехвърляне на средства, които са планирани в бюджета в рамките на функция образование от Младежката програма Младежки дейности в дофинансиране на тези 9 училища за частично подпомагане за купуването на този Chromebook. Дейностите в Младежката програма в резултат от COVID мерките и намаляване на масовите и груповите мероприятия текущо през годината и създаде така всъщност то не е възможност, а просто възпрепятства реализирането на две дейности от Младежката програма, които са разписани. Това е, сега ще ви кажа кои са тези дейности. Това е организиране на младежкия фестивал Fun City. Както знаете, всяка година се организира в летния период, но точно поради COVID мерките и прекъсването на тези групови мероприятия, той не се реализира. По същата причина и младежкия филмов фестивал Арликин също нямаше възможност за реализация, а така също и не се реализираха дейностите, които са описани в точката за финансиране за администриране на Варна Европейска младежка столица. Средствата по тези 3 точки от Младежката програма, които не се изпълниха, дават възможност след 9-месечния анализ на изпълнението на бюджета във функцията, дават възможност Община Варна да подпомогне тези 9 училища за закупуването на компютри Chromebook и да стартира тази програма 1 към 1. Благодаря ви, госпожо Николова. Давам думата за мнения, становища. Аз мога ли да задам въпрос? Да, заповядайте, господин капитан. Да, искам да попитам, тези устройства заменят ли напълно конвенционалните учебници или просто надграждат това, което към момента децата имат? Иначе казвам, те ще продължат да работят по настоящите учебници, но с допълнително техническо обезпечение, което им дава нови възможности.
Или Да, ги се да, точно заменят? така, да. Не, значи те ще продължат, тъй като има държавни образователни изисквания, но това е един вид надграждане. И те, въз основа на учебниците, които имат и с помощта на вече обучени учители, ще създават собствени продукти за помощ на учебния процес. Да, добре. Това, понеже виждам, че са изброени училища, но означава ли, не мисля, че на този бюджет би покрил интереса на цялото училище от такива устройства. Предполагам, че става въпрос за пилотни паралелки в съответните училища. Точно така, да, това са пилотни паралелки. В тези училища е направено проучване с педагогическите колективи и директора. Съответно, те са избрали паралелки, които всъщност да стартират тази година и да надграждат. Тоест, това би трябвало да са паралелки, които не са най-малката възрастова група. Това са паралелки, които вече са започнали образованието в училище, но не са към края на образователния процес, така да го обясня. Да, честно казано, ако е в самото начало, според мен направо ми се струва невъзможно. В момента децата Не е в самото начало, не. Добре, и още нещо. Обаче, след малко се сетя, ще ви питам, просто в момента ми извиняй. Някакви други въпроси към госпожа Николова има ли? Извинете. Така, добре. Понеже аз самия, между другото, съм изключително така сериозен привърженик на по-сериозна дигитализация на образованието, но знам пък, че има хора, които са на точно обратната страна. Родителите на децата в тези въпросни паралелки, дали предварително с тях е консултирана тази възможност и ако те евентуално кажат, че не са съгласни по този начин, по някаква причина детето им да се занимава с такива устройства, какво следва от там нататък? Значи при всички случаи, затова е направено предварителното проучване, то стартира още през летния период. Така че и сред родители, и сред педагогическия колектив е направено такова проучване и са избрани паралелки, които да работят по този продукт. Да, по този начин. Тоест, съгласие на родителите на децата да участват. Да, при всички случаи, абсолютно, да. Това е важно, да. Благодаря ви. И аз благодаря, господин Капитанов. Някакви други въпроси има ли към госпожа Николова? Да, Диана. Да, заповядайте. Искам да попитам точно колко устройства сте планирали да вземете за тази сума? Сега искам да ви кажа, че тази сума е само частично плащане, така че пред мен са само сумите, а не и бройките, като такава ми е справката в момента. Значи за устройства имат и учители, и ученици. Общата сума е 278 000 лева. Като училищата ще си поемат лицензите и част от сумата за хромбука, от общината съответно ще бъде подпомогнати тези училища с сумата, която е по предложението. 101 336 лева с ДДС. Добре, аз предполагам, че ще се използват стандартните, които са на Acer, тези, които са излезли, лицензите са горе-долу 80-90 лева на компютър. Разбира се, че са по последните стандарти, да. Няма как да не са по последните стандарти. Добре, окей. Благодаря. Някакви други въпроси? Аз, ако може, още един. Училищата, понеже част от финансирането се поема от общината, останалата част от училищата. Откъде, за да имат гласувани бюджети, би трябвало тези пари, за да влязат в тези устройства, трябва да бъдат приспаднати от други пера. Кои точно пера се използват за финансирането на тези таблети?
Значи директорът съвместно с главния счетоводител се е разпоредител с бюджета и те, преценявайки от какво могат, от кои пера имат икономии, могат да ги пренасочат за закупуване на тези дълготрайни активи. Така че това е всяко училище конкретно решава за себе си от кои пера ще може да и направи от така наречена икономия, за да ги използва за закупуване на тези устройства. Добре, благодаря. Може ли, Ами добре. може ли аз няколко? Да, добре, заповядайте. Във връзка с... Да, заповядайте. Ще се включа и видеото. Във връзка и с предишния въпрос, с промяна в наредбата за финансирането на институциите, за тази бюджетна година се разреши икономиите, които са от поевтиняване на храненето на децата. Тоест ние имаме едни от март до май месец 3 месеца и сега още един месец пълен, т.е. 4 месеца икономии. Те могат да се прехвърлят за мерки срещу COVID или за обезпечаване на техника. Същото е и с средствата, които са за заниманията по интереси за присъствените. Така че колегите са си направили сметката, говорил съм с част от тях. Те са започнали всъщност още от пролета работа по този проект. Благодаря ви. И аз благодаря, господин Петков. Други въпроси, становища? Професор Клисарова, становище. Заповядайте, професор Клисарова. Да, благодаря ви. Искам да кажа, че познавам тази програма и тя е много съществена и сериозна. И най-важното от тази програма е, че позволява индивидуална работа с ученика. Това, което се стремим всички, за да можем да го мотивираме този ученик да развива тези способности, които има той. Мога да приветствам решението да бъдат финансирани и подпомогнати училищата от общината и ако съжалявам за нещо, това са само 9 училища. Мисля, че тази програма може да се разраства и да участват и повече училища. Благодаря ви. И аз благодаря, професор Клисарова. Някой нещо да допълни? Добре, ако няма, предлагам да изчета решението и да гласуваме. Предлагам да гласуваме Постоянна комисия наука и образование. Дава положително становище и препраща горе цитираното предложение към Постоянна комисия финанси и бюджет за вземане на окончателно решение. Който е съгласен за, сега ще ви изчета имената. Гласуваме за. Госпожа Кадир. За. Професор Клисарова. За. Господин Апостолов. За. Господин Пейчев. За. Господин Чутурков. За. Господин Костадинов. За. Госпожа Колева я няма. Тук съм за. Извинявайте, госпожо Колева. Пристигнах. Добре, госпожа Колева за. Гласуваме предложението за или против? Да, благодаря ви. Господин Капитанов. За. Благодаря. Господин Петко Петков. За. Благодаря. И аз също гласувам за. Имаме пълно единодушие, против няма, въздържали се също, така че решението се приема с пълно мнозинство. В точка разни нямаше нови предложения. Госпожо Николова, благодаря ви за изчерпателната информация. С това, колеги, изчерпахме за нищо. Хубав ден и бъдете здрави. И на вас, колеги, изчерпахме дневния ред към днешна дата на Постоянна комисия наука и образование.